Виждам, че приготвя почти цяла ескадрила от МиГ-29. Ще демонстрираме един въздушен бой. Червените срещу сините. Готови сме старт на ескадрилата. Модели МиГ-29. Сега ще демонстрираме един въздушен бой. Искам да помоля всички малки зрители да минат назад, защото моделите са все пак опасни. Минете назад, колко се може назад към. Цяла ескадрила от МиГ-29, специални модели, въздушен бой. We'll be right back.
Благодариме на ескадрилата от МиГ-29. В дъното се приготвя екипа на ОДК към град Кюстендил да пусне един модел. Ето естествено, тук има от цяло България. За модална ракета с тип Рогал. Всички малки приятели, отстрани се вижда по-добре. Земяване, но явно са направили цяла виколка над града. Готови сме за следващия старт на ракетата. Петилът е запален и сега броиме. 3, 2, 1, старт! Ето това е модел вече. Ракета с... планер тип Рогал. I'm not
представя на всички тук следващия участник, давам му микрофонът да се представи. Здравейте! Светлин Симеонов от София Клуб Младост, МиГ 15.